Кой е това? Умре. Сега ми звъни телефона. Убиец Боб. Убиец Боб. Какво на ада как правиш, бе? Какво мислише вчера? Вчера много гадно беше. Даже трябваше да убия едни хора. Ама защо, бе, брат? Аз знам, че ти казвам брат, ама само, че съм ти шефа. Ти не работиш, ти работиш за мен, защото аз съм твоя Ти не трябва да си полицай, трябва да си убиец. Знам, но още ще съм в работата. Добре, тогава го направи. Добре, сега. Знам какво е мисията. Добре, тогава направи мисията. Добре. Моя тъп гъс. Пистолетите ми. О, да. Да. Джет Бин, ти си активиран за мисията. Добре, се. Ще ода там, в мисията. Добре, тогава. Трябва да си в работа в 5 минути. Добре. За какво? Добре. Ще го направя. Добре, тогава направи работата и направи баща ми щастлив. Значи, дано да има добра храна в Бинтаун. Чакай! Къде ходиш? Да. Кога ще се върнеш? Дълго време. Имам нещо да ти дам. И какво е? Това ти е светката. Сега трябва... Не си дал пари за 3 години. Ще се върна и ще дам парите. Ей, ти тук се върни и дай парите! Шинхао! Идвай! Той каза, че твоята храна мириши на гъс. Убий го най-накрая. Казах, че като се върна ще ти дам парите. Не, чакай. Той е в къщата. Не трябва да се върнеш. Моля! Като гледаше тука, защото яйцата или оръжията е тука. 57%. Това е повече много. И да знаеш, че от оръжието ни вие хора, ще учите как да пребиете то убиец Боб. Защото той ми преби най-добрия Боб от света.
И така вие ще се научите да убиете това. Брат, много се изморих. Да, това парти беше много якото. Много гадно, че не сме стоили за цялото нещо. Аз мислих, че те ще са безплатни. Вие ще видите лесно как ще ви убия. И защото престъпници използват пистолети, както вие. Добре сега, вие хора. Вие хора ще се научите по-добре, за да убиете този. На този ден какво ще направим? Да. Само че искам да знам какво ще стане по телевизора. И няма да съм аз по телевизора. Никога няма да се научиш, бе. Добре, дете. Сега виж какво ще стане на теб, ако продължаваш да си такъв. И така ще видите какво ще стане. Сега трябва време да убия! Чакай, аз имам въпрос, да? Какво ще стане по телевизора? Да станеш дано да умреш, ха? Секуритата е 4, 3, 4, 6. О, да. Сега най-накрая ще убия този Боб. Чакай, трябва да свърша този ниво. Капучино. Веган. Трябва да научиш тия Боб. Как да са по-добре от този Боб. Хей, убият Боб ни отби другите бобове, като ние избягахме. И да знаеш какво. Игра много нива. Да знаеш. О, веган. Опитай се да убиеш този Боб най-накрая.